Какъв ден е ти ще днес? 4 Къде сме сега? 4 юли, деня на независимостта на Америка. Точно така, моля, ще бях забравила. И сега с Тишката се намираме на летище София, терминал, не знам, Стария. Едно. Стария, едно. И отиваме не в Щатите. Да, не отиваме да празнуваме деня на независимостта. Отиваме в родната Италия. Да катерим. Да катерим. Планинички, отиваме на хичхайкинг и станахме тази сутрин, както винаги в Пемито. Ние събудени една котка тази сутрин. Да. Както и през нощта. Ти ще го Зарче, будеш. за тебе говоря. Ти ще го будеш. Аз изпиках спокойно. И така сега летим от гейт номер 2, от изход номер 2. Отиваме... Номер 1 е там, номер 3 е там. 11 часа ни е полета. Полета ни е няколко часа. Един бе. Един час. Да, един час. И ще има повече. И после на стоп. И после на стоп. Чао. Благополучно пристигане в Италия. Хванахме бързи автостоп към Бреша. Тъкър. Това е влакчето. Това е влака на автостоп. Решихме, че утре ще се мъчи много. Понеже утре ще сме на автостоп цял ден. И все пак на мънка 35-40 градуса. И така. Айде да се кавим. Ден 5, 07, втори ден в Италия. Ние ще ви покажем къде отиваме на автостоп. Е така. Ти ще кажи къде е нашето място. Ей там, където камион. Ей там. Едно цвете още. Най-хубавото. Най-хубаво. Ти ще кажи за колко време стигнахме? За 50 минути. От Афи до Тренто. Не знам колко метра, 100 кусур. И се вози Ще стигам 150, не знам. 150-160 км. Да, 160 км редовния стоп, човека много приятен. Не, 10-та кола някъде, останалите ги минахме, ги изпреварихме. Всичките ги изпреварихме. И зад нас кой караше? Карабинери. Айде, след малко пак. Малкото как се види то? Лепче правиш? Да. Гледа малкото ще види голямо. Vola. I made this is the first time I made them. Sola canzone che mi fa confusione fuori dentro di me. E vola ancora città. Viva. E vola con me. Con te. Vieni, vola con te. Che figli sei. Da? Che figli sei. Da? Ti che... Basta.